Аз съм Рели Гот 1 и това е втори епизод от... Аз съм Тръмпета 202. И това е втори епизод от Top PvP. И аз съм Алба 95, естествено. И ще видите как днес се бием срещу хакери. Брутален бой. Админа хакер, представете ли си? Хелп. Абе, аз то не мога хитна, бе. Хора, да знаете, не играйте с пера, като е изперка. Той е нуб, само му спирането. Аре, тук един се пише як, но аз съм твърде як за мен. И защо не говори? Аз бия як. На триките. Аз бия бъба. Как ме подлага. Не изпит ли ме подлагаш, бе? Айде, нека да върваме. Дай. Аз си имам пъгълчето. Какво съм хост? Какво са пари? Прецетата уча да бъдем добри. Да знаете, ние сме от 4-тия клас. Да, в София. Даска 83. Гати! Знаете, Аре, бе, аз то не мога хитна от половин час. аз съм Алба 95, Ектем 95 по-кратко ме наричате. Аз съм Тръмпета 202, нали разбрахте? Ето... Не бе, тими сме, бе. Абе, тими сме, бе! Кой сме, нали? Не, с Луи. Якя, тими сме, бе! Дай. Аре, бе! Дай, бък. Аре, бе, Якя! Аре, бе! Ние то го сцепяме. Колко стата иди? Мале, лек ми трябва. Ела ма защитаваш. На мен последно ми не трябва, аз нали съм само тебе трябва защита. Аз нямам спитка. Какво правиш, бе? Това ти ли си, бе? Ти нямаш каска, бе. Верно ли, бе? Да. Опа. Хоп, обнови. Абе, човек, това що не мога хитна, бе? Защото са хакери, нали, така се казва епизода, бой с хакери, Ник. Може и да се казва така, не знам. Ще прецениме. Така. То Уи направо много ме нерви то. Да. Да знаете, ние снимаме този клип през 1000. Да, бе! Гаси хакера, бе! Убили то? Убима, ма! Върна ли то? Сега ще видиш как го насум. Кой е то? Уи! Гледаме как моя провал расте. Хора, да знаете, моя канал се казва Никакъв. Кой ще ме хитне? Ще ме хитнат ли? Не. То с който се биеш, как се казва? Уи. 2000 там някак. Що искаш да го убил? Биеш много, ми сочиш чим. Гачко. Лио 200, нали? Да. Умрях. Ларп. Аз ще си взема айтемите. Я виж какво написах. Ако знаеш, аз ти глупости правя. Аз си намерих безплатни айтеми.
Аз си намерих, хайте ми, бе. Абе, Преси, чакай, че аз си взема майки. Премахнах се. Верно, Не. какво ще се бия, да знам. О, ето ги моите айтемчета. Аз си намерих работи. Аз за какво го бия с пошън, кажи сега. Добре, гледай го само, бе. Гледай го, бе. Снима си, бе. Да знаете хора, ние още сме живи. И като по чудо убиваме наред. Убиваш ти. То Уи вече 2 пъти ма килна, то... И аз мога да си пусна хака и да видиш какво става с това. Сега ще видите как го изтегла на бръжа. Уипка, бялмото уипка. Ама кила и да се свършва, Кой ще килне? Аз си ще килна, ти оти се. Пошънка ли искаш да пя? Офара убила. И така, това беше тъпия му втори епизод Уиски. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!